класациите сме разглеждали какви ли не твари и тази тема винаги ме е вълнувала, защото аз обичам животните. Говорили сме за опасни насекоми, странни същества от дълбините, такива животни, които се радваме, че вече са изчезнали и какво ли още не. Знаете поговорката, че не бива да преценяме по външния вид и че всяко животно е прекрасно. Но да видим дали бихте пуснали вкъщи някой от тези, които следват. Кой знае, може пък да носят добра душа. Аз съм Слави и днес ще ви представя 10 от най-грозноватите животни на планетата. Сигурен съм, че много от вас имат странни домашни любимци и ако искате, може да споделите долу в коментарите какви са те. Ще се радвам да разберем пък и току виж някой от тях да е в класацията. Ако пък все още не сте част от семейството на канала The Clashers, може да се абонирате и то с камбанката, за да не изпуснете нещо интересно. Може да си вземете книгите ми или да пазарувате по сайтовете с моите промокодове. Така освен, че пестите пари, помагате много и на канала ми. Линкчета към всичко оставам долу в описанието. Благодаря ви. Но, хай сега започваме. Дългоноса маймуна. Стартираме с нещо леко. Не искам да ви плаша още от началото. Някои хора дори я определят като странно сладка. Това е дългоносата маймуна, която на вид прилича на другите примати, но с една разлика. Това е несъразмерно големият ти нос, който виси над устата. За да се хранят, те дори трябва да го подбутват настрани, ако искат добре да отхапят от храната си. Представете ли си, всеки път отместват, захапват и връщат обратно. В природата обаче нищо не е излишно и този гигантски нос си има функция. Чрез него те привличат половинките си. Смисъл, в техния свят, колкото е по-голям носа, толкова по-секси е неговият притежател. Тези странни маймуни са и много добри пловци, което е тотално неестествено за такъв тип животни. Но за съжаление, вече и те са на изчезване. Единствените останали места, където могат да се видят в дивото, са горите от мангрови дървета и блатистите местности в Борнео. Тапири. Тук вече със сигурност много от вас се смеят на името тапир, но то не идва от думата тъп, колкото и да ви се иска. Тези животинки, освен че носят презумпции за интелигентността им, са и доста грозновати, както може да видите сами. Малайзийският се води като най-красив от всички, защото е черно-бял. Животните от този вид са и доста едрички, като на дължина могат да достигнат до 2,5 метра. Това си е като мини слонче и то дори с мъничък хобот, с който търси храна. За съжаление обаче, популацията на някои от тях също драстично намалява заради човешкото въздействие. Мислим ги за грозновати, но скоро изобщо може да не ги виждаме сред природата. Филипински дългопет. Това е един от най-малките представители на приматите и като кажа малък, имам предвид, че едва достига до 10 см. Освен с размерите си, тези животинки са известни и с нещо друго. Не са от най-красивите. Аз лично си имам една категория, която съм кръстил грозновато сладки. И в нея влизат, например, кучетата от породата мопс, хамелеоните, а сега начална позиция определено ще е филипинския дългопет. Името им идва от факта, че пръстите им са несъразмерно дълги и благодарение на тях могат да скачат на разстояние от няколко метра. Главата им е почти кръгла и може да се завърта на 360 градуса. Нищо не може да им убегне и заради големите очи, които са емблематични за този вид. Размерът им помага да виждат доста по-добре през нощта. Може да ви се стори странно, но филипинският дългопет е силно териториален и си защитават земите със сила. Признайте си, защото съм сигурен, че някои от вас ги считат дори за леко сладки. Но бихте ли си ги взели за домашен любимец? Риба капка. Говорили сме за тази риба от морските дълбини в предишни класации и със сигурност вече сте запознати с външният и вид. Горкичката риба е призната официално за най-грозното животинче на света, макар и аз да не мисля така. Рибата капка, или известна още като рибата сопол, по ясни причини, живее доста дълбоко и тялото ѝ е съставено предимно от желатинова маса и малко мускули. Интересен факт за нея е, че самата тя е по-лека от водата и без особени усилия може да се изкачи на повърхността. Безформеното ѝ тяло не обича физическата активност и затова тези рибки предпочитат да се носят по морското течение. Видът обаче е силно застрашен и за да насочат внимание към проблема, Асоциацията на грозни животни избира тази риба за нейното лого.
Звездоноса картица. Не знам защо, но всеки път като видя това животинче, си представям, че някаква бомба е гръмнала в лицето й. Това странно нещо на главата й е всъщност носът, който се състои от 22 подвижни розови израстъка. Целите са покрити с хиляди рецептори, които помагат на картицата да се придвижва и храни. Според някои учени, рецепторите й са толкова добре развити, че може да долавя дори и електричество. Нейното зрение обаче изостава и тя е почти сляпа. Затова странният ѝ нос компенсира. Звездоносата картица може да плува толкова добре, колкото и копае. Те са доста бързи малки животинки и се хранят основно с насекоми и червеи. Само за 8 милисекунди може да прецени дали нещото попаднало пред нея става за ядене или не. Брадата свиня. Сега, каквото и да си говорим, прасетата не са от най-сладките животинки на планетата. Трябва да се съгласите с мен. Има обаче едни, които са направо потресаващи на външен вид. Това е борнейското брадато прасе, което е направо като от филми на ужасите. Среща се в Малайският полуостров и живее на групи. Представителите им са от едно семейство и с брадавичестите прасета, които им конкурират в конкурса за антикрасота. Аз лично не мога да преценя кое от двете е по-грозновато, затова ще оставя вие да го направите долу в коментарите. Лявото или дясното? Ай-ай! Не, това не е припева на някоя чалга песен, ами реално животинче, което днес се доближава до приза за най-грозновато в нашата класация. Не знам дали само на мен така ми се струва, или въпросният ай-ай е като мелес между плъх, картица и извънземно. Това обаче са изключително редки лемури, известни с необичайните им предни крайници. Средният им пръст е силно удължен, не за да си показват жестове един на друг, ами да откриват черви и насекоми под кората на дърветата. Тази животинка се среща на остров Мадагаскар и живее високо в горите. За съжаление, колкото и да е грозновато, си е доста тъжно, че е силно застрашено заради изсичането на дърветата, на които живее. Двуногтеста костенурка. Няма как да подминем и света на земноводните, защото и там има доста интересни обитатели. Един от тях е двуногтестата костенурка, която обаче на английски си има друго име. Pigface Turtle. И има защо. Виждате, че лицето ѝ много наподобява зурвата на прасенцата. Спокойно, не се е кръстосала с свиня в миналото, а просто еволюцията я е дарила с този специален механизъм. Благодарение на него, тя може да диша спокойно, без да подава цялата си глава над водата, докато останалата част от тялото ѝ е потопено. Освен това, той е супер чувствителен и благодарение на него може да открива плячка. Двуногтестата костенурка обитава районите на Австралия. Морско прасе. Тук стигаме до един парадокс. Морското прасе се счита за един от най-грозните водни обитатели на планетата, но същевременно много хора дават луди пари той да краси, в кавички, техният аквариум. Според различните сайтове, цената на едно такова животинче достига до 10 000 долара. Извинявайте, не че искам да съдя, ама вие бихте ли дали толкова много пари за това? Иначе в естественият му хабитат се храни с тиня, като извлича най-важните хранителни вещества, а останалото се връща. Не ги бъркайте с морските свинчета, които така и не мога да разбера защо са кръстени по този начин, след като нямат нищо общо с водата. Котките сфинкс. Стигаме до една порода котки, които са любими на някои хора, но повечето ги смятат за отблъскващи. Не знам ви от кои сте, но аз самия не мога да взема решение дали ги харесвам или по-скоро не. Котките сфинкс са без козина, а при някои дори липсват и характерните мустаци. По сайтовете намирам, че нравът им е неоправдано високомерен. Както се казва, самочувствие без особено покритие. Интересното е, че са и доста скъпички. Породистите такива излизат над 1000 лева, което хич не е малко за домашен любимец. Има един плюс в цялото това нещо. Който си вземе подобна котка, поне няма да чисти косми след нея. И така, скъпи приятели, завършва днешният своеобразен списък на най-грозноватите животинки на планетата. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да му оставите и по един палец нагоре. За някои от вас изброените животинки може да са дори хубави.
За други, естествено, не съвсем. Ако искате, може да ми споделите долу в коментарите, коя бихте гледали вкъщи с удоволствие. Ако трябва аз да избирам, може би ще взема котката. Не знам, има нещо интересно в нея. Не пропускайте бъдещо видео, като се абонирате за канала и то с камбанката. Става супер лесно, ето тук горе. А пък, ето тук може да изгледате някои от предишните епизоди. Благодаря ви, че бяхте с мен, чао и до нови срещи!